20 минути преди 9 в Добро утро България се питаме, трябва ли частните училища да получават субсидии от държавата. Знаете дискусията около най-спорния текст, законопроекта на ГЕРБ за училищното и предучилищното образование, буквално раздели обществото. Сега ще обсъждаме темата с различни експерти с различна експертиза. Професор Мирослава Кортенска, добре дошли, професоре. Атанас Иванов, директор на частното училище Евростар, добре дошли и на вас. Директора на 51-во училище Елисавета Багряна, Асен Александров, добре дошли. И председателя на МС България Христо Радков, това са нашите гости. Общо взето, какво пречи да се дават пари на частните училища, след като там така или иначе учат деца? Това проблем ли ще за системата? Там ли трябва да вървим? Уточним, не се дават пари на частните училища, а се дават пари на учениците, които учат в частните училища. Това е същото, да. Ако приемем, примерно, че финансирането на учениците в частните училища е финансиране на частните училища, можем да използваме термина финансиране на частните училища. Вие най-вероятно сте доволни от такава промяна във вашия сектор. Значи, дискусионно е. И обяснявам защо е дискусионно. Защото мерките за контрол върху използване на тези средства, които ще получат учениците в частните училища, са толкова много, че започва човек да размишлява, струва ли си да поеме допълнителна бюрократична процедура заради това нещо. Но струва си, разбира се, защото частните училища формирате печалба. И образованието, основното, което искам да кажа, е, че образованието е крайно време, както и културата, да бъдат възприемани като стока. Слушах много дебати, където много от водещите и участващите в дебата, като господин Александров, гледат на образованието като на стока, а не като на ценност. И вкарват там елементи като конкурентна способност, печалба и така нататък. Частните училища се борят да имат печалба. Това е основното, което аз не намирам за лошо, тъй като това е частен бизнес. Но той е в образованието. И философията на закона в тази му част, която е най-спорна, именно поставят на изпитание обществото и държавата дали ще се съгласи да приеме образованието като стока. Това е теза на господин Александров, когато той беше съветник на Сергей Игнатов в предишното правителство на Бойко Борисов едно. Този въпрос е много важен. Той е основен. Дали една теза е вярна или не? Не, тя е вярна. Как да не е? Искате да кажете, че вие нямате печалба. Вие работите без печалба. Дали една теза е вярна или не, показва практиката. Вашата аудитория е достатъчно интелигентна и аз предлагам да ни досаждаме с упражнения по красноречие, а да приведем някои факти. Това е факт. Това е факт. Вие формирате печалба и освен това искам да питам нещо такова. Има ли от частните училища някои от тези най-талантливи деца на България, които ви тук показвате, които излизат извън страната? Искате да кажете, че държавното образование ражда по-талантливи млади хора, отколкото няма резултат. Така ли е, господин? Няма резултат. Така е, да. Той не може да каже нищо друго. Защото той има такива деца. Той има такива деца. И се гордеем с това. Но самият начин на финансиране на образованието е на тази основа, както и на здравеопазването. Парите следват ученика. Значи, аз лично не оспорвам тезата на госпожа Кортенска, че образованието трябва да се приема като ценност, а не като стока. И смятам, че самия парламент трябва да даде знак в тази посока, като наистина образованието стане някакъв приоритет с едно достойно финансиране. Но по този начин, както е финансирано... Това е друго, достойно е друго. Казва се, че е приоритет и трябва, значи, да има повече процент от общия Не е по-добре да погледнем фактите. Преди да правим упражнение по красноречие. Фактите са следните. Значи, ние се чудим дали това е вярно или не. Хайде да видим как е решен този въпрос в другите страни. Започваме с най-социалните държави. Сега говоря, аз безпреки малко... Не може да сравнявате държава, в която има 100 хиляди деца, които напускат училище. Така ли, господин Александров? Швеция, Холандия... Напускат ли училище? Не може да сравнявате. Вие може ли малко да спрете да чуете какво ви казвате? Да, искам да защитя тези хора, които не могат да заведат децата си на училище, защитам децата. Швеция, Холандия, най-социалните държави. Те осигуряват 100% от субсидията на частните училища, така както
Дай Боже да хванем финландската система и да я видим тук на практика. Ама не само Финландия, вижте какво става по-нататък. Ама в Швеция вече върви дискусия за преразглеждане на тази реформа. Вие видяхте, смятат го за провал. Да се концентрираме тук, защото да говорим Дания и Швеция. Освен това, тук е по-различна. Господин Радков, кажете вие сега. Вие сте председател на Организацията на хората с висок коефициент на интелигентност. Горе-долу колко бяха в световен план тези хора? Над 100 хиляди. Над 100 хиляди, но какъв процент от всички по света? 2% от Само 2%. Да. Добре, вие как виждате нещата? Къде се раждат повече гении? В частните или в държавните училища? И това какво общо има гения, къде е? Дали е в частно или в държавно? В България безспорен лидер по фабрикуване на гении е господин Теодосиев от Казанлък. Мъжа на годината. Който вчера взе даже поредната награда, който произвежда постоянно медалисти. Но ако се вгледаме в неговото училище, той е преподавател в държавно училище, но води на занимание с децата в събота и неделя, когато е извън класова дейност, което е вид частно училище, само че той не взима заплащане за това. Но там пак имаме допълнително обучение. Не се събираме само в програмата, която е наложена от Министерството на образованието, а па имаме извън класова дейност. Така че в този случай, може би, частните училища биха могли да произведат по-добри кадри, отколкото държавно. Биха могли, да. Първо искам да кажа, че този разговор трябва да се проведе на фона на реалността. Национално външно оценяване от Министерството в 4-ти клас. Факт. Това за национално оценяване от 10 училища, 9 са частни. Национално външно оценяване, 7 клас. Сега ще ви говоря фактология. Проблема наистина е реалността. Госпожо Кортенска, какви са рисковете? Какво ще се случи? Национално външно оценяване, сред първите 25. Господин се бори за собствения бизнес. Аз се боря за обществения интерес. Искам да кажа, че всички, които сме на тази маса и които ни слушат, знаят, че в България има около 100 хиляди деца, които напускат училище и са реално неграмотни. Има от изследване на ПИЗа, които 46% от нашите ученици са, какво се казва, функционално неграмотни. Значи не разбират какво четат. Вие разбирате ли, че на фона, освен това, на фона на огромната бедност в България, където държавното училище е едно, както е неговото училище, е един център, където децата отиват, виждат картини, имат някакъв стандарт, топло е, те са в някаква културна среда. Това ние не бива да го забравяме. Хайде да не забравяме, че в чуждите страни депутатите не пишат писма с правописни грешки, както вчера беше извадено по медиите едно писмо от госпожа Баракова, което беше скрито след това. Нали така? Да, аз наистина бих се радвал, ако най-дискутираният проблем и най-спорният проблем в този закон е частното. Защото това е според мен една стотна част от смисъла на този закон. Смисъл на този закон според мен е да промени изобщо посоката, по която се преподава, по която се оценява ученика като ценност. Това е смисъл на този закон. Каква е реформата според вас? Защото тук се говори две неща, които са като мантри, че това е било приоритет. Какво като е приоритет, като не се отпускат повече пари? И каква е? Да, борбата е за повече пари от държавния бюджет. А как е приоритет, след като няма пари? И второ, искам да формулира някой каква е реформата, какво реформираме и в каква посока. Разбира се, че това с частните училища е много важно. Има един момент много важен. Аз се радвам, че ние всъщност променяме акцента. Само 1% от средствата, които държавата дава за училищата, отиват към частните. Това са някъде около 12 не става въпрос колко, сега, кое е новия момент? Новия момент, че в този закон за пръв път се прави опит не парите да следват ученика, а парите да следват качеството. Значи има го и нещо като маркирано. Вие като частно училище, защо ви е държавно финансиране? Нали родителите плащат такси и те би трябвало да стигнат да се издържат? Защото когато дойде родителя с полагаемост 1400 лева, аз ще му смъкна от таксата 1400 лева. И това пак няма ли да е доста сериозна сума като разход за родителя? Значи няма да е 6000 лева е обучението за цяла година. За цяла година. И ще му смъкнете 1000 и колко? 1400 лева. И смятате, че така ще могат повече да се... Значи това е социалният момент. Значи аз кое е социалното? Извинявам се само да завърша. Нищо социално няма. Кой може да плаща 1000 лева? Хората нямат пари да живеят. Хайде да видим кое е по-социално. Когато дадеш възможност на повече хора да ползват някаква благинка,
да имат възможност за избор и когато ги лишиш от тази възможност. Това няма как да се случи. Първо, никой не казва, че има повече хора, които имат възможност да плащат такива такси, дори намалени. И второ, какво е качеството на частното образование? За качеството вече говорихте. Да чуем има ли достъп до качество? Направили сме една анкета, много кратичка, нека да я видим, може би ще ни е полезно. Според вас трябва ли държавата да финансира частните училища? Ами при настоящото ниво на образованието, т.е. да кажем малцинствата, които изобщо не ходят на училище и съответно средствата за това не стигат, не смятам. Точно обратното, трябва да се увеличи финансирането на общинските училища, което в момента е много ниско. Мене майка ми е учителка. Така че повече финансиране за общински училища, да не се финансират само от общините, тъй като финансирането не е недостатъчно там. Да, защото лично аз, например, предпочитам дъщеря ми да учи в частно училище, от гледна точка на това, че първо, че средата е по-добра, образованието се надявам да е по-добро и мисля след 4-ти клас, иначе да я запиша в частно училище. Не. А защо? Значи има си програма по които могат да си кандидатстват частни училища, в смисъл и фондации и така нататък, които в смисъл могат да влизат средства отвънка. Повечето частни училища ги правят хора с пари. Тези, които го правят без пари, както моята съпруга, те кандидатстват по програма. Ами, не съм сигурна, че би трябвало. А защо? Предполагам, че това са частни училища, както сега би трябвало да се издържат сами. Смисъл, те получават достатъчно такси, които са месечни, които би трябвало да са достатъчни за това. Би трябвало да ги финансира. А защо? Защото е нормално, след като се финансират и общинските или държавни там, които са, да има някаква помощ и за частните училища. По-скоро не. Не. По-скоро не. А защо? Защото все пак в частните училища се заплащат доста голями такси, така че не мисля, че е по-скоро обратния вариант. Мисля, че да, по-моему. А защо? Трябва да им помага. Защото доказано е, че частната собственост има предимство във всичко и се развива много добре. И хората се стараят повече, избират по-големи специалисти, по-добри специалисти. Просто старанието е по-голямо. Чухме хората какво казаха. Позволете ми да ви вкарам в една хипотеза. Какво ще пречи след въвеждането и заработването на закона един бизнесмен да направи следното, понеже видях, че се продават училищни сгради по малките градове. Купувам си в ромската махала, правя си частно училище, получавам субсидиите от държавата, на книга си минават всички тези деца там, че се образоват. Какво ще пречи това? И държавата ще налива пари в частни ръце по такава схема, без да има никаква ефективност, особено за тези групи, които имат проблем с училищното образование. Вие няма нещо да печелите там. А частното винаги, както всички казват и което е правилно, че той прави това и смята, че е по-добро да се конкурира и да може да създаде някаква печалба. Освен това и престиж да си създаде, да отиват повече ученици. Обаче нашето положение в момента в България, не в Швеция и Холандия и Финландия, социалното ни положение, социалната ни среда и условията и стандарта на държавното ни училище е такова, че ние трябва да се погрижим за този стандарт, тъй като образованието все още, ако е приоритет не на книга, за българската държава, тя трябва да се погрижи за този стандарт, за държавните училища, за условията, които учат там децата, за нивото на образованието и може да го контролира. Иначе мога да ви кажа, за пример, защото съм вътре в системата, не може по този начин да се печели, тъй като чисто финансово ще се аудитира, там записваш 100 фиктивни хора, нали те проверяват от регионалния инспекторат. Нали имаш... Не знаем какви са контролните органи в България. По същата логика, примерно бюджета на моето училище около 2 милиона, значи аз да съм милионер, но не съм. Повярвайте ми. Вие сте частно училище. Не, то е същото ти. Публичните пари се следят специално в училищата. Няма как по този начин да има схема за източване. Аз искам да кажа друго. Господин Александров, източва студентски стажове от държавни университети. Така че не дейте, не е друго. Има голяма корупция в образованието. Не дейте да бъде. Една друга идея. Доколкото разбирам, доста ще ви скандализира.
Моята идея е свързана с българите, които живеят зад граница. Ние имаме около 2 милиона българи, които живеят зад граница, които също имат наследници. Има деца, които ходят на училище дали в Западна Европа, нали, там където живеят. За тези деца ние в момента не отделяме никакви средства. Какво да отделяме? Те живеят в друга държава. Да, те живеят в друга държава. Там самата държава си ги гледа в държавното училище или ако родителите им са по-платежоспособни, са ги пратили в частно училище. Но възможно ли е на тези деца, така или иначе имаме пак отделение ни по 1400 лева на година на дете, защото те са българчета. Когато си идват във ваканция, лятото или зависимо с кое полукълбо живеят понякога и зимата, с тези пари да им назначаваме персонален учител по предметите, които там не се изучават. Български, литература, история на България. Математиката е обща в цял свят. Химията е обща, нали? Това няма смисъл да го дублираме. Но можем да отделиме пари, да направим една програма за тези деца и по този начин самите наши сънародници, които са избрали друга държава, ще предпочитат по-често да ги пращат децата си в България. И съответно ние ще произвеждаме хора, които са грамотни на български, няма да пишат, както цитирахте депутатите, и ще могат да се реализират и тук, интересно и това там. Колко ще е скъпо. Говориме за същия бюджет. Ние сега го правим. Ние имаме в чужбина над няколко стотин. Вие имате училища в чужбина. Аз говоря да се създаде в България. Училища, в които се изучава българска история и география. Министерството на образованието дава пари. Смисъл, държавата дава пари. Деца се връщат в ваканция в България, за може би няма училища в чужбина. В условието на 21 век, когато съществува възможност за дистанционно обучение, тази идея е напълно реализуема. Може и дистанционно. Значи там ще започне. Ето аз, например, ви казвам, че първият партньор, който заявявам отговорно, че ще го поемем това нещо и то така ще накараме част от българите да се върнат в България, а не да забравят за нашата родина. Тук има една така софистична спекулация от госпожа професорката. В частните училища не учат деца на богати хора. Учат на гърчещата са средна класа. Много журналисти, лекари, няма адвокати. средна класа в България. Само за секунда ви прекъсвам, защото видяли сте на гаража на частните училища какви джипове има? Нека да отделим само една минутка за наша зрителка, която звъни на ефирния ни телефон и колегите казват, че има ценно нещо, което да сподели с нас. Здравейте! Здравейте, аз искам да кажа, че е страхотно изпитание сигурно срещу госпожа Кортенска да се стои, но искам да кажа, че моето дете учи в частно училище и след като тя смята, че образованието не е стока и не трябва да има конкурентна способност, защо тогава децата от частните училища се явяват на един и същи изпит с децата от другите училища, защо учат по стандарта, който се налага от Министерството? И други въпроси искам аз да задам. След като от бюджета се махат средства за всеки ученик, а те не отиват в учениците в частните училища, къде отиват тези средства? Много ви благодарим. Много ви благодарим за това, че се включихте. Може би отиват в държавните училища. Но това може Имате би ли отговор? Да, не отиват реално, но отиват в държавните училища. Бюджета се прави последния начин. Децата по ЕСГРАО се умножават по стандарта. Не се знае колко деца са мигрирали, не се знае колко са в частните училища. Те остават като някаква икономия за министерството и то го раздава, примерно в някакви национални програми или нещо от този род. Но аз си мисля, че ако знам, че в закона е предвидено не цялата сума да се получава в частните училища, а някаква част от нея, не, в смисъл сума, която е, да кажем, 70% или 80% от тази, която е предвидена за държавните училища, която не покрива материалната издръжка, не покрива консумативи и други неща. И не виждам при това положение с какво се намаляват парите за учениците в държавни училища. Ама проблема е, че и сега не стигат тези пари за учениците в държавните училища. Променя се мисленето за образованието. Те не стигат, но ако не се дадат, ако се отнеме правото да отиват парите в частни, това няма да обогати съществено. Моето конкретно предложение е, тъй като се страхуват хората да не би тези пари да отидат само за печалба на частните училища, но това е мое, лично мое, да се дават такава субсидия само на тези училища, за които, примерно, сумата, която те взимат като такса е примерно 3 или 4 пъти по-висока от субсидията. Защото ако сумата, която искаш от родителите е 10 пъти по-голяма, то това, че ще получат е безмислено. Да. Тъй като трябва да приключим, има идея да се влиза с IQ тестове в университетите. Добра ли е тази идея, господин Радков? Защото знаем, че тези IQ тестове оценяват математическата интелигентност преди всичко, пространствената и
така нататък. Няма ли да са ощетени децата, които харесват повече литература и история? Не, няма да са ощетени. Плюс това аз не съм добър сигурен. Вариант ли? Да, за мен е добър вариант, като се вземе комплексна оценка от теста за интелигентност, който ще е най-вероятно вербален в този случай, и оценката от матурата или оценка от друг изпит. Просто от двете, когато се вземе точната оценка, може да се види даденото дете за кой вуз, вие за това ме питате, нали, за висше учебно, за кой вуз е пригоден и за каква специалност. Защото има специалности, които имат... каква специалност избера? Защо? Има специалности, за които има необходим минимум за интелектуално развитие. Значи, трябва да не допускаме там хора, които явно няма да се справят, и впоследствие ще произвеждаме пак едни безработни висшисти, които са завършили, примерно, физика, но не могат да изчислят еклиптиката на дадена звезда или нещо подобно. Разбирате ли? За мен иска да се върне този тест не е единствено мерило. IQ-то за мен отдавна не е единствено мерило. Първо искам да кажа, че в България има катастрофа за деца. Няма достатъчно деца, понеже за университетите. Аз поне с това се занимавам. И второ, искам тук да обърна внимание за тази функционална неспособност на министър Танев, който каза, че всички тези неща, тестове и нещо промени в университетите ще бъдат направени, за да почне ли децата да мислят. Какъв е този министър? Ние тук говорим за някакви мерки, някаква система от реформи се мъчим. А той не може да формулира. Той мисли, че това е дървото на желанията. Децата да почнали да мислят. Това е, разбирате ли, когато искаме да приемем закон, който казва, че е приоритет образованието, а няма пари за това, когато никой не може да формулира каква е реформата, какво ще реформираме, а стигаме до това дали да даваме някакви пари на частното образование, когато фона е формулирайте. Това е да ви дават пари на вас. Какво е? Защо това спорим? Кой ще формулира? Министърът пред мен формулира за висшите учебни заведения, че иска да направи тест за това децата да мислят. Така не може да има нито приоритетност, нито да се разбере. За съжаление нямаме време, за да разширяваме дискусията. Каквото предложение ние имахме. Благодарим ви. Дискусията очевидно ще продължи и то в другата насока, защото имаше доста други промени, освен на финансирането на частните училища. Продължаваме с разговор след кратка пауза.